Най-сетне вече с Владо Каролев. Може... Просто ние искахме да говорим за икономика, обаче наистина пошилката откланя вниманието ни. Да кажем, че данните, които цитирахме, са за първото тримесечие за дефицит, а през април бюджетът излиза на плюс. Да. Значи в икономиката и не случайно едномесечни, двумесечни, тримесечни данни рядко се коментират, защото от тях не може да се види тренд. Не случайно традиционното определение за влизане в рецесия или излизане, поне за две поредни тримесечия да има спад на икономиката, тогава сме в рецесия. Да, април месец има доста голям излишък, над 400 милиона, така че половината дефицит, формиран за първите три месеца, е компенсиран. И да, то си има и причина за това нещо. Април месец хората си подават данъчните декларации, особено свободните професии, консултанти, юристи, доктори, заболекари, плащат доста данък общ доход. По-добре е, че има наистина някои положителни сигнала за България, макар че ръст от 0,4. Нищо не е. Но пък България е една от петте страни в Европа, която е с положителен икономически растеж. Много е положително, че за първи път от близо 3 години имаме ръст на заетостта. Много е положително също, затова не се коментира, че износа пак започва да се увеличава и ножицата между износ и внос почва да се свива. Защо има? Ние много дълго сме говорили, че има едни данни, които са по някакъв начин леко фасадни за икономиката, че тя има вътре дълбоки структурни проблеми, които трябва да бъдат реформирани, но така или иначе продължава. Те дълбоките структурни проблеми са в секторите, социалния сектор, здравеопазването, образованието. И също според мен най-сериозните проблеми са в образованието, защото в България в момента има следния парадокс. Хора с висше образование работят работа на среднисти, поради което хората без образование, т.е. до 11 клас, не могат да вземат работата на среднисти. Пък тези вишисти, които взимат работа на среднисти, те са с висше образование, но то не е достатъчно квалитетно. И сега, големият въпрос е, всички тези проблеми как ще бъдат решени при тази конфигурация? Вие казвате в една ваша публикация, че ще има правителство. Чухме професор Михаил... Прогноза. Прогноза, да. Професор Михаил Константинов каза разпределението на мандатите. 9, 7, 8, 4, 3, 6, 2, 3. Това се нарича импас, защото... Безизходица. Да, нито една от... Значи трябва да има тройна коалиция, ако ще има правителство. И при положение, че всички говорят, че няма да направят коалиция с ГЕРБ, е ясно каква е единствената възможна. Но тя е възможна по две форми. Едната е официално БСП, ДПС и неофициална подкрепа на Атака, така че де-факто това ще бъде правителство на... Също няма да е на малцинство, защото е 120 на 120. Но пък Волен Сидоров днеска каза, че няма да влиза в коалиция с ДПС, но не е казал, че няма да подкрепи програмно правителство. Само че ако това стане, някой от трите партии трябва да си, може би малко силно казано, плюе в сората на повече си економи обещания от предизвестна си програма. И не само това, има и идеологически големи противоречия. Атака, защото ако според Атака една планина с злато има България, тя само трябва да почнем да я береме и стават пенсиите 500 лева и заплат, минималната работна заплата 1000 лева. Е, в допълнение, според тях трябва да национализираме всичко. Очевидно, това няма как да бъде прието от нито един партньор потенциален. Има и нещо друго. Значи национализмът на Атака е смущаващ за европейските партньори. Защото според мен не искам да минавам на политика, но той не е патриотизъм. Има разлика между национализъм и патриотизъм. Така или иначе, Станишев не би могъл да си позволи да направи правителство с явна, макар и неофициална подкрепа на Атака, защото това се вижда в Европа. Трудно ще му, защото той е председател на Европейския социалист. Да. Аз ще припомня, че в единствения случай, когато националисти, и то други националисти, значи Атака не случайно не са даже член на интернационална националиста в Европейския съюз. Те са ултранационалисти. Когато така по-нормални националисти спечелиха избори в Австрия, имаха премиер, ако си спомняте, Европейския съюз стартира процедура по изваждане на Австрия от Европейския съюз, поради което много бързо въпросния Хайдер си подари оставка. Така че няма как да се прегърнат Атака с БСП, а те, ако се и прегърнат, това означава край на Атака, защото Атака до сега печели избори само Волен, винаги против всички и винаги вика, дайте ми, като спечели, аз ще ви оправя. По-интересното е какво така, става с програмите на БСП и на ДПС. Защото ако погледнем програмата, Али Осман Имамов беше в това студио, говорихме и с Орешарски, ако ги погледнем, програмата на ДПС е сходна и може да се свърже с програмата на ГЕРБ. Обаче те казват, ние няма да направим с ГЕРБ. И как ще си решат противоречията? Не точно с програмата на ГЕРБ. Значи аз го казах вече няколко пъти публично. Парадоксално, защото ДПС, те за какво пишат програми, не знам, нали? Защото техният електорат не гласува по програми.
Но ДПС имат най-добрата в икономическата област програма. Аз го казах преди две седмици. Най-добрата от всичките. За мое съжаление, даже от общата програма на НДСВ и нашия коалиционен партньор. О, там имаше големи проблеми. Еми, наш коалиционен партньор предложи пълни глупости като диференцирано ДДС. Така че ДПС... Там имаше и връщане на ДДС. Да, да не говорим, да. Пълни глупости. Не случайно аз не се асоциирах с тази икономическа програма и нито един от членовете на икономическия екип на НДСВ не се асоциира с тази програма в кавички. Така че програмата на ДПС в икономическата област е изключително добра, изключително модерна, либертарианска, с полезни десни мерки, защото има и вредни десни мерки. Защото Костов предлагаше неща, които са примерно семейно, как той казва, хем подоходно, хем семейно подоходно облагане, хем плосък данък. Това са две абсолютно... Това беше и в коалиция. Добре. Така че много е трудно, вашия въпрос е правилен, много е трудно БСП трябва да отстъпи, за да направи коалиция с ДПС. Там има, има и Белене, има и плоския данък и така. Белене, самото ДПС въобще не участва в референдума за Белене. И сега тази вечер ще излязат това разпределение на мандатите и какво става според вас? Вашата прогноза? Ами, значи... ГЕРБ мълчи, както се казва на френски, оглушително сега, мълчи. Аз тук при положение, че имам импас, аз мога само да по силата на здравия разум да ви кажа какво според мен ще стане. Е възможно да стане. Едното, което е възможно да стане, е ГЕРБ да предложи наистина един много експертен и без, може би, политически лица от ГЕРБ правителство, подобно, примерно, на това правителство, което в момента управлява България, и да се опита да получи подкрепа за правителство на малцинството. Много трудно, вероятно, но има заявка, че те се опитат. Ще го видим. Другия вариант е БСП да предложи, както вече още преди изборите казаха, че правят програма правителство, да го предложат, което пак не очаквам да има, ако може би, нито една изявена политическа фигура от БСП. И какво тогава ще стане? Експерт. Битка на програми ли? Не, няма да стане битка на програми. Няма да стане битка на програми, защото тази на първо, значи, чисто гледна точка на технологията, първо ще предложи ГЕРБ, това ще падне в парламента и след това ще предложи БСП. И ако БСП падне в парламента, аз мисля, че президента няма да губи повече време и да дава на трета партия мандат, ще насрочи предсрочни избори. Късната есен. А защо тогава в късната есен патовата ситуация, този импас ще е изчезнал? Ами, аз мога да ви кажа, защо особено ако изборите не са точно в късната есен, а по-скоро са в ранната зима. Тоест, какво ще се промени? Ще ви кажа какво ще се промени. Първо, една от причината за големия ръст на националистически партии е, че когато тези партии говорят абсолютно неверни неща, така? Всички други партии въобще ги игнорираха и се караха един срещу друг. Най-ми беше смешно карането между СДС и ДСВ. Още стои абсурдния плакат на централата на СДС, още голям, на Раковски. Днеска минах пак покрай него, който е стига комунизъм. Чамо да ви какво пише. ДСБ, Кунева, ДПС, вън. Или изчезвайте нещо от сорта. Тоест СДС да каже, че ДСВ са комунисти. И всъщност това, което стане, когато традиционните партии се карат един срещу друг, и когато един обещава как тук има някакви планини от някакви блага, които трябва да ги вземем и да ги раздеме на народа, той печели. И не се оспорва това, което той казва, вижте, че 7% добре, гласуваха значи, какво за такава партия и още 3 за друга националистическа. Казвате ми, че всъщност в началото на зимата основните партии ще насочат огъня си към Атака, за да могат да откъснат от тях. Първо десницата ще се обедини, защото ако и този път не се обедини, ще получи 0%. Десницата в този се вид е мъртва. Да, но вижте, последните два дена всичките хора, които са в дясно и то съвсем различни партии, дараха примерно Иван Стамбулов Сула от България на гражданите, Мартин Димитров от ДСБ, от СДС, от Гергьовнев, от НДСВ също. Има индикация, че крайно време, ако трябва да затвориме тези партии, тези абревиатури, да останат в миналото и да се направи една нова дясна партия. И какво? Според вас тогава се появява една по-силна дясна партия, която взема нещо от Атака, нещо от ГЕРБ и влиза в парламента, за да направи с ГЕРБ дясно центристко. Това е възможен вариант. Да. Много набързо, не знам вече дали остана време, имаме една минута. Тъй като говорим само политико-политически, това е ужасяващо. Да, обаче това, което става сега в Гърция, след малко ще имаме материал, и това, което става днес във Франция, Оланд отива да обяснява в Брюксел, защо трябва да има милост към Франция. Вашето студио пак познах. Помните ли, като го избраха Оланд, между другото, знаете ли, че точно преди една година на днешния ден, т.е. също на вчерашния ден, встъпи в длъжност. Аз бях ваш гост тогава и ви казах, че това ще е изключително лошо за Франция, че Франция ще влезе в рецесия.
и познах, защото не че съм някаква врачка, той просто нещата, които ви обясняваше, беше ясно до кой ще доведат. Това и всъщност лявата вълна удави Франция. Това може ли да бъде транспонирано, като се вижда какво направи Виктор Понта, Оланд и към Станишев в България? Да, Станишев няма да направи лява вълна. Значи ДПС няма да му позволят лява вълна и това е вредно. Не само, вижте какво стана в Словакия. Ляво управление. И там спечелиха преди година леви и махнаха плоския данък и приходите в бюджета намалиха и сега словаците тръгват да искат помощ от Международния валутен фонд. Нали, насякъде, където започна лявата вълна, тя се превърна в ляво цунами и отдави икономиката. Нали знаете тази победа на ГЕРБ в изборите как звучи като музика за Ангела Меркел? Защото тя е на 22 септември на избори. Според мен Ангела Меркел ще спечели изборите. Но не знам с кой ще трябва да прави коалиция, защото тя няма да може сама да управлява. Никога не можем да се наговорим с вас на това студио, обаче за Гърция Фич им повиши рейтинга. Сега са гърците в Китай за нови инвеститори. Значи все пак, когато има болезни реформи, нещо има като резултат. То даже някой път не е болезнен. Значи едно от нещата, което не е вярно, е, че някакви сериозно стягане на коланите има в Гърция. В Гърция единственото стягане на коланите е през 2012 година и тази година. До 2011 включително там имаше разпускане. И полуката от Оланд е, че трябва да бъде ясно какви знаци към инвеститорите дава едно управление. И да е ясно, че не можеш да дигаш доходи без ръст на производителността. Даже и в богатата държава. Много благодаря, Владо Каролев, с обобщение на всичко това, което стана до тук и което предстои да съобщим.